за дългосрочна мерка изграждане на язовира за Черни океан. И пречиствателна станция. Това, което мога да ви кажа аз към момента информация. Господин Петър Петров, председател на Общинския съвет в Долна Митрополия, заповядайте и вие. Благодаря ви много. Извинявам се, че взимам думата. Понеже ще говорят само специалисти, аз не съм специалист, аз съм просто по история, както се изразява повече хора. Това ще думите от това, което казва областния управител. Дългосрочни и краткосрочни мерки. Дългосрочните мерки са набелязани. Трябва да се направи проектиране, прединвестиционни проучвания и така нататък. Да има язовири, колко повече язовири, колко повече водоизточници. Окей, така е. Сега, да не спекулираме и да не създаваме напрежение между жителите на отделните общини, защото, както казахте, всички сме българи, всички живеем в тази държава. Дали едните искат или другите искат, въпросът не е до искане, въпросът е до можене и до възможности. Дали е възможно да се изгради, дали е подходящо да се изгради и така нататък, именно за това ще бъде това проектиране. Аз по отношение на краткосрочните мерки, тия, които са предприети, защото хората наистина, това, което и се сказва на протестите, че искат да имат вода. Сега, повечето хора не го казват, бързо решение няма. Бързо решение няма, защото в годините назад, още 33-та мога да проверите, има статии, че Плевен страда от липса на вода и така нататък. Мерки не са предприемани, по една или друга причина няма да ги знам. Аз ще кажа, какви мерки са предприяти, защото май не са разбрали. Значи от 20 дни се работи усилено от терена. Нон-стоп. Представителите на двете общини, за които благодаря за съдействието и за координацията, представители на ВК, включително и доброволци от община Голянци бяха изпратени. Колегите, които изпратиха от пета бригада, мисля, че свършиха страхотна работа и най-вече да благодарим на момчетата от затвора, които свършиха най-тежката работа. Благодарение на техните усилия водата тръгва. От тук нататък специалистите ще кажат по какъв начин така ще бъде увеличено. Да, в момента върви по-бавно водата, нормално не е вървяло дълго време по това съоръжение вода, ако се получи хидравлични удари, това, което сме изчислили, но успеем да го оползотворим правилно, какво се прави? Първи сме с усилията на вятъра. В момента зоната се отводнява, това, което казват специалистите, малко почва да се качва водата. Областният пак ще го повторя това, което казах. Предприети се мерки по обследването и така. Имало 100 метра стена, 70 метра стена и така нататък. Нека да се проверят, нека да кажат какво се случва там. Времето, което е рехабилитацията на водопровода. Аз само нещо искам да попитам, защото обикаляха там разни хора, правиха се на инфлуенсъри и така, че тръбата върви по дворовете на хората. Мяджева, защо тия дворове са построени върху тръбата? Е било нанесено по кадастралната карта. Защо? Как? Значи там има сервитутни зони, така. И друго нещо. Нали, Плевен бил направи така строителни войски с командали от кмета на Плевен. Само да кажа, която година да било, мога да прави строителни войски с команда от държава. Значи на времето нещата са били на държавни. Пак казвам, да не противопоставяме една община на друга, едни хора на други. Имаше такива опити от разни други инфлуенсъри, които не са в тази зала, които се опитаха да противопоставят Плевен на Долна Митрополия. И още нещо да помоля колегите, нека да бъдем акуратни в това, защото хората наистина, и тук наистина сте прав, че трябва да получават актуалната информация, къде и какво се работи, но да не злоупотребяваме с информацията, защото в крайна сметка ние живеем в нашата държава, Република България, тя има закони. И тези закони са категорични, защото когато има един член 326 от наказателния кодекс, който казва, че за разпространение на неверни сигнали, предизвикване на паника, се застрашава на обществения ред, се носи наказателна отговорност. И тук е това, което каза и представителката на Басейнова дирекция. Аз съм много доволен това, което тя казва, защото тя зададе въпросното клип, че пък аз съм от там. И всеки ден сме там на терен и да ходят някакви хора, които нищо не разбират и да всяват паника, че се излива вода и че значи то е обидно и към нас, които работим на терен. Така че нека да се свършат дългосрочните и средносрочните мерки. Ние каквото можем, не искам да казвам какво е носи вина от времето и така, и да си го компетентни органи, те ще преценят. Но нека да не се всява паника и да се знае, че каквото можем да правим. Благодаря. Благодаря. Относно улица Сан Стефано, дам думата на Калоян Кадрийски, заместник кмет в община Плевен. Ще ви помогна да сме оперативни, кратки и ясни, така, за да се получи точна и ясна информация, да не разводняваме. Благодаря. Уважаеми кметове, уважаеми колеги, уважаеми господин Станов, на въпроса Сан Стефано как ще бъде ремонтиран, какво ще бъде направено, ще ви отговоря кратко и ясно. Сан Стефано има два водопровода отляво и отдясно.
копае се, подменят се водопроводи, не е предвидено да се сменят други комуникации. В голямата си част, ако има такива, то има сигурно, те са на частни дружества, било то на било то на електроход. По Шипка има една тръба, сменя се само тя. Държа да отбележа. Община Плевен има дарен проект за водопровод от ВиК. В обществената поръчка ние сме предвидили промяна по време на строителство, за да можем да асфалтираме цялата улица. Добавили сме и допълнително средства за асфалтиране, за да остават два изкопа, които бъдат асфалтирани само те и във времето те да попаднат по различен начин от трубата настилка. Да, ще има СМР там и най-вероятно те ще решат трубата настилка, затова ще бъде асфалтиран целият участък. Благодаря. Благодаря на господин Кадрийски. От Напоителни системи искахте нещо да кажете? Пак на лайф. Да. Има ли проблем за това нещо? Не знам, ако на реда ще каже. Все пак аз искам да го обясня за въпросната тръба, която е снимана от Възраждане и от другите репортери в Фейсбук. Това е тръбата, която е с долни дърник. Там излиза, вече е разкрита, къде върви вододайна зона долните коли. Тези 50 литра, които Илош Лозев каза, е водовземането в Мата река. Напоителни системи продължават да подават вода по въпросната тръба, която е снимана, със същото това количество. Така че допълваме до към 130-150 литра върват в зоната. Ще продължиме така, докато увеличат количеството от реката, защото да, наистина канала е стар, няма как да се напълни от самото начало. Благодаря. Въпросът ми беше... Добре, може ли последен въпрос? Добре. И вече приключваме. Нека ВиК-то, ако имат възможност, да ми обяснат. Ние искахме помощ от Софийска вода, а на зонирането тази фирма е дисквалифицирана и е спечелила фирма Кюбико. Някой може ли да ми каже какво се случва? Господин Кадрийски ще ви отговори. Господин Станов, аз следях публикацията на ВиК Плевен никога не е казал, че ВиК Плевен никога не е казал, че работи с Софийска вода. Може би не сте разбрали фраза. Община Плевен поиска съдействие от Софийска вода. В книга, в който ние водихме разговори с Софийска вода, ВиК вече си бяха направили тази поръчка съвсем различно от нас. Може би си правите такива заблуждения. Софийска вода говори с община Плевен, а не с ВиК Плевен. Заповядайте последната. Здравейте, аз съм директор на РИОСВ Плевен и понеже спомена се тази институция по отношение на въпросната нотификация, искам да внеса малко яснота. Извинявам се, че ще ви отнема малко време. Така, първо, комплексното разрешително се издава от компетентен орган, Изпълнителна агенция по околна среда. Басейнова дирекция РИОСВ Плевен контролират условията, които са поставени това комплексно. Колежката каза, че не го е виждала, но колеги от басейнова дирекция участват в тези контролни проверки по комплексно разрешително. А че водовземането от язовира няма общо с комплексно разрешително. Значи, категорично е така. Не е точно така. В момент само да обясням. Водовземането за питейно-битови нужди, което осъществява топификация, е от ВиК Плевен, но то е само за нуждите на персонала. Водовземането за промишлени нужди, което също е записано в условията на комплексното, се осъществява съгласно разрешително за ползване на повърхностни води от язовир Горни Дъбник и от язовир Мъртвата долина. От Мъртвата долина взимат, когато евентуално има проблеми с доставянето от Горни Дъбник. Така. Тези количества се контролират от експертите на басейнова. Това, което мога да кажа аз, защо е променено количеството на ползваната вода, респективно и на заустваната,
Ами в природата, когато нещо се променя, се изменят нещата. Това си е природен закон. Изменението на комплексното е направено, тъй като те сменят старите парогенератори с 3 броя газови турбини и така. Предполагам, че това е причината колегите от ЧЕОС да сметнат и да увеличат количествата. Но конкретно за това компетентният орган по издаване на разрешителното може да ви отговори. Благодаря за вниманието. Добре, благодаря. За да не се разводнява, благодаря на всички колеги, които взеха участие в днешния кризисен щаб. Закривам заседанието и приканвам медиите и колегите, с които започнахме, кмета на община Плевен, кмета на Долна Митрополия, ВиК, Напоителни системи, Басейнова дирекция, представители на Общински съвет Плевен и ЮО Плевен да заповядат да направим един брифинг за пред медиите, като обобщение с това какво се е случило на днешния кризисен щаб. Благодаря.